страни. Така се минават малко с внимание. Не мога да се отпусна, аз тук много дере. Трънчето дере отстрани храста. Кравички! Още един приятел тук отпреде. Айде, Сладур! Ека си! Хубав! Супер! Сладури. Мишонко. Какво стана? Айде, се видим следващия път. Бъди здрав. Ето я и крайната ми точка. От тук започва спускането. Здравейте! Днеска съм на мини даунхилчето, една от любимите дестинации. Но днеска всъщност основната цел тук е да си тествам мулет байка. Така, за тези, които не знаят какво е мулет байк, мулет, няма значение, всеки по различен начин го казва. Това е велосипед, който предимно е планински, с два различни вида гуми, отпред и отзади. Има ги в няколко варианта. Моя вариант е 27,5 отзади. Ето. И отпред 29 цола. Цола инча, кой както искате да си го тълкува. И всъщност днеска ще пробвам за първи път да видя как е с
Mullet Bike. Гумите са на V. Една много яка марка. Ето ги. Отзади е ендуро гума също. Пак на V. Само да видя какво беше. Да, Attack HPL 27,5, 2,50 балон. Предната 29-ката е Snap VCE 29, 2,50 пак. Грайфера е много сериозен. Много яка гума. До сега я усещах много добре отпреде. Сега ще видим на спусканията как ще е. И затова съм тук. Ами реших да си направя такъв байк. Всъщност аз си пазя и старата гума, която беше отпреди, нали, по-малката, 27,5. И например, ако нещо не ми хареса, нали, тая 29-ка, да си я смена. Но по принцип не мисля, че няма да ми хареса. За сега ми харесва. На спускане не съм го тествал. Сега ще видим след малко как ще е. Няма да говоря за времена и разни такива постижения. Който иска, може да си провери в интернет, в YouTube или където иска за такива резултати. Времена, отсечки по тия там неща и т.н. Кой каквото го интересува. Има много видеоклипове по тая тема. Аз просто искам да изпитам чувството какво е от Mullet Bike. Така, Mullet байковете също ендуро има такива като моя и даунхил също байкове. Електрически, нали, всякакви видове там. Ендуро, трейл, даунхил също има такива на ток, пак малети. Вътре съм с инсърти на Thanos Armor. Много съм доволен от тях. Баби зъби, разни по-малки трънчета, нали, не прекалено големи. Забиват се, просто ги изкарваш и си продължаваш по пътечката, без да се занимаваш с смяна на гума, лепенки и разни такива. С вътрешна гума съм, отпреди и отзади. Така, като цяло на изкачванията до сега си го усетих доста добре, гази, нали. Мислех си, че няма да е толкова повратлива гумата, нали, на завои, като 27,5. Изненадващо за мен не е чак толкова бавна гума, 29-ката, въпреки че аз съм с голям грайфер. Ето го. И окачването ми е доста сериозно, 170 мм отзади, 180 отпреди на RockShox. И така, сега ще видим как ще е по надолнището. Това е за сега. Впечатление от самата пътека по време на спускането ще споделям, нали, доколкото мога, защото все пак ще бъда съсредоточен в спускането, да не се обърна някъде. И така, ако чувате, драги зрители, някакви такива странни звуци, например като епа, такива, просто кефения, значи ми е харесало. 29-ката отпреди ми е харесала. Но даже да не се чува чак толкова, нали, ясно, даже да си мълча, пак означава, че ми е харесало. Така, добре. Накрая, като свърша, ще кажа пред камерата какво е чувството. Приятно гледане и бъдете здрави! Айде да видим сега мълетчето как се справя.
Интересно ми е на скокове как се справя. Не е зле, малко странно го усещам. Може би още не съм свикнал с този размер гума отпреди. Затова ми е леко странно. Иначе гумата може да го отпреди. Доста гази тая гумичка отпреди. Определено е готино. На завоите малко странно се усеща. Ама все пак аз сега съм бил с по-малки гуми. Нормално. Ей, Фадур! Така. Няма да бъда сега тук на тая бела алейка. И да споделя първите ми впечатления от първото ми спускане с Mullet Bike с 29 солова гума отпреди. Ами, като цяло е добре. Гази много. Разликата не е много голяма с 27,5 гумата. На завоите се усеща малко странно. Ще продължа с малко газите. Странно се усеща на завоите, но това си е напълно нормално, защото все пак, нали, размера на гумата е по-голям. Абе, ще свикна. Не мога да кажа, че не ми харесва. Просто ми е леко странно. Просто трябва да се натиска малко повече велосипеда на завоите, нали? Настрани така да се натиска. Аз имам хубави гуми, зато и че няма никакви проблеми. Ще си натискам. Просто вече самото каране става малко по-различно с 29-ката отпреди. Трябва да
да го контролираш. Предницата трябва да обърнеш внимание повече на контрола. Иначе чувството е приятно. Не е зле. За сега всичко е наред. По-нататък ще казвам пак от време на време лични впечатления.